Следващият ми гост е професионален астролог. Понастоящем живее и работи в Австралия и е на посещение в България по повод представянето му на новата книга. В нея той разкрива как сами да си направим и да разтълкуваме хороскопа си, интересни факти и подробности от тази необятна наука. След броени дни на 12 май излиза най-новата му книга, която обещава да ни научи как да бъдем истински господари на съдбата си. Изключително приятно ми е да посрещна при мен астрологът и автор Любомир Димитров Червенков. Здравейте! Здравейте! Радвам се да ви посрещна в студиото ми. Заповядайте! Аз много се радвам, че ме поканихте. Носите книга? Да. Ето една мъничка книжка тук съм изнесла. Доста е малка, наистина. Астрология. Въведение в западната астрология. Това е новата книга, нали така? Точно така. Ето, показваме я. На 12 май в сряда, нали така? Е премиерата на книгата. 12 май в Евробългарския културен център, който се намира на Стамбулийски 17. Това е точно Света неделя църквата. Две крачки се прави от лявата страна, да. Мисля под Комитета за култура. Мисля, че толкова точно го обясни, че няма как никой да се обърка. Тема ще съм астролог, нали? Да. Да. Кажи ни нещо повече. Първо, нали можем да си говорим на ти? Да, разбира се. Чудесно, кажи ни нещо повече за тази книга. Идеята за тази книга възникна преди всичко поради обстоятелството, че на много места, и не само в България, но също така и в Австралия, като хората отиват, примерно, и ме питат, аз съм, примерно, зодия Везни или аз съм зодия Скорпион, какво ще кажеш за тази зодия? А фактически нещата са много по-сложни. Значи, освен Слънцето, освен разположението на Слънцето познак... Аз така му ти бях подготвил едни въпроси. Значи, аз предварително ви чета мислите и ги отговарям. Да. Значи, въпросът е, че освен Слънцето, значи, имаме още и Луна. Луната може да бъде някъде разположена по знаци. След това имаме Меркурий, след това имаме Венера, след това имаме Марс. Всички те оказват влияние в определени области на живота. Освен това, те могат да бъдат разположени по домове по различен начин. И всичко начин. Това ти си го описал в тази книга. И аспекти. Аз искам да ти кажа, че човек, който си купи тази книга, значи може след това да, съвсем спокойно да се нарече астролог, така ли? Еми, за да се нарече астролог, някъде около 80% от това, което, примерно, да речем, аз знам по въпроса за наталната астрология, съм го написал, т.е. давам си хляба, ето така хората, нека да го научат, да го знаят. И каква е мотивацията да го направиш? Мотивацията ми е точно тази, за да може, примерно, да се повиши образователното ниво в България, за да може хората да знаят по-добре какво представлява точно астрологията. Защото не приказва... Тоест ти натриваш носовете на онези астролози, които си казват, че са астролози, обаче нищо не знаят. Ма така, не. Знаеш колко хора в България се казват, че са астролози, но съм сигурна, че много малко информация знаят. Ами не знам, не мога да коментирам, аз не живея в България вече от 22 години, не знам точно какви са... Нали, но и да ще правиш книга в България? Да, но точно това е идеята, нали, на книгата, точно тази, че всеки един човек, който разполага с половин един час на ден, да вземе тази книга. Ето има примерно и примери дадени по интернет, нали, в страницата ми в интернет, всеки, който напечата Любомир Червенков и влезе в Google, ще я види. Там съвсем ясно се вижда как просто да се изчисли картата, но това е само една малка част от самата книга. Това отнема примерно не повече половин час. И след това вече всички тълкования са дадени в книгата. Тоест вече, след като вече ние знаем къде ни е Слънцето, къде ни е Луната, къде ни е Венера, по знаци, по аспекти, по домове и асцедант, можем тези всичките аспекти да си ги прочетем в книгата. И още искам да кажа нещо тук, че тя действително изглежда дебела, но това не означава, че вие трябва да седете да прочетете от кора до кора. Цялата. Не, в никакъв случай. Значи, примерно да речем, в картата на един човек има някъде около... Примерно да речем 30 основни текста, 30 основни положения. След като вече картата е изчислена, изваждат се тези 30 текста, които ще видят примерно 50-60 страници. И на основата на тези 50-60 страници човека може вече да си разбере за себе си абсолютно всичко. Добре, тази книга е подарък за нас, нали? Ами да, може да я получите. Чудесно. Значи с Нина започваме да четеме тази книга. Нина ми показва така и Нина почва да прави хороскопи в ефир. Има ли... Книгата е насочена само към западната астрология. Има ли разлика между западната и източната астрология? Защо се насочи към едната страна? Значи има разлика. Източната или ведическата астрология е много стара. Нейното начало води корените някъде към 5-6 хиляди години, нали, преди. И фактически в тези времена хората не са имали свободна воля изобщо. Когато се е раждало едно дете, те са го водили на астролог. Астролога е казал, ето примерно сега това дете ще се ожени на толкова и толкова години, ще има толкова и толкова деца, ще падна, ще се удари на тази възраст и ще умре на толкова и толкова години, точка по въпрос. И от тук излиза това неправилно схващане, дори в наши дни, че астрологията е свързана основно с предсказания. Тя не е свързана с предсказания, тя е свързана с себепознание. Ти ще кажеш след малко, че тя е точно наука.
Абсолютно точно наука е, разбира се. Ами вижте, аз съм завършил в България, съм завършил най-елитния техникум, Попов беше на времето, нали, радиотелевизия специално, дори наскоро му се честваше 50 години от създаването. В Русия съм учил 5 години и половина, имам магистърска степен, по, нали, инженер съм си. А в Австралия съм завършил също една година след дипломна квалификация по компютърни технологии. Значи аз не съм човек, който така ще тръгне се занимава с някакви неща, които аз не съм абсолютно убеден, че това е научно. С астрология се занимавам от 15 години, защото ми беше хоби в самото начало. И се превърна в професия. Превърна се в професия. Аз става в момента инженерните науки са ми хоби, преподавам 2 дена в седмицата в един коледж. Занимавай! Това с хобитото, виж, че не... върви към професия. И ми вече занимавам много късно. Да. Но това, което искам да кажа, е, че физически аз съм един от малкото щастливци на тази земя, че мога да работя точно това, което ми харесва. Нали? Значи не само, че работят това, което ти харесва. И аз мога да се похваля със същото. Еми ето, но много хора точно това е, ходят на работа, примерно извършват дейности, които не им харесват, за да правят пари. А когато можете да превърнете любимата си дейност и в професия... Хобито в професия е перфектният начин. Добре. В резюмето към книгата казано, че това четиво ще ни помогне да бъдем истински господари на съдбата си. Точно така. Доколко в момента хората умеят да бъдат господари на живота и съдбата си, в България това правителство, виж, почва да ни следят от днес в интернет, не знам дали знаеш. Еми вас почва да ви следят от днес, нас не се нас, следят от всички. Много години. Всички в Австралия българ. Това го има от много години. Така ли? Да, разбира се. Значи, а пък в Америка е още по... нали... По-строг режима. Да, еми... Айде да не казвам полицейска държава, но доста се следят нещата. Всеки казва полицейска държава. Какво да. Толкова следят тази държава? Еми вижте, когато в една държава хората се оплакват, че има преклено много свобода, то е точно именно за това, защото хората не ги следят. А и когато... какво? Американците са затворници? Не в буквалния смисъл на думата, но отдавна се следи интернет там, разбира се. И не само интернет, и телефони се следят и така нататък. Добре, какво точно си имал в предвид на, с това, че можем да сме господари на самите себе? Значи да се върнем на разликата между източната и западната астрология. Физически разликата е в това, че ведическата астрология, източната астрология, отрича свободната воля на човека до голяма степен. Тоест там тя е основана най-вече на предсказания. Казва се, ето това ще стане, това ще стане, това ще стане. А изобщо една от главните идеи в тази книга, нали, заложена, докато понеже тя е написана само по западната астрология, е именно в това, че човекът има едни 20%, нали, свободна воля, върху които може да навигира. Тоест, някои от основните събития в живота не могат да се променят и не трябва да се променят. Те са кармични, те са свързани с нашата минала карма. Това, което сме правили преди, в предишните си животи. Обаче, какво можем да изменим в наши дни, в момента, в настоящето? Това е отношението ни към нещата, които ни се случват. Примерно, животът ни подхвърли един лимон. Ние можем да направим две неща. Ние можем да почнем да го дъвчим този лимон и да недоволстваме, че ние там, нали, лимон ядем в момента. Или да си направим зелена салата с него. Или да си направим лимонада. Нали? Значи може едно или друго. А в момента, който да си направим лимонада и сме щастливи от тази лимонада, ние си променяме бъдещата карма. Т.е. от тук нататък всички събития, които ни се случат за в бъдеще. Ето как миналото, настоящето и бъдещето са свързани на едно. И тази книга фактически дава ключи на това как може един човек да си промени поне 20% от собствената съдба, за да може да си навигира в един малко по-широк коридор, нали? Защото в момента, ако му е тесен, ако не си е използвал, му е тесен, да си го разшири, за да има малко по-голяма свобода на действията. Затова става въпрос. Като мисли, Като мисли положително и вижда във всяко едно случващо се нещо около него, нещо точно положително. Така. Точно така. То фактически всичко е положително. Абсолютно всичко е положително. Просто ние хората сме така устроени същества, че ние си казваме, ето това е хубаво, а това е лошо. Има една притча, аз не знам дали има време да ви разкажа, сега само една минута ще ви отнеме, за един, древен мъдрец, живял в Китай. Това е било по времето, когато се строяла китайската стена. Той имал, значи, две неща, които страшно много обичал. Това бил неговия кон и неговия син. А още щях да ви кажа, по време на китайската стена са взимали страшно много млади хора, си ги водили там да я строят и те там са умирали, защото условията са били абсолютно ужасни. Един ден конят избягва, отива в гората и не се връща. Идват при него всички старейши на селото и казват, колко лошо, че едното от нещата, които ти обичаш, си отиде от тебе. Той казва, виж къде, значи това е лошо. Те не го разбрали. За известно време този кон обаче се познал с една дива кобила, явно това е искал, нали? Връща се обратно и сега той е имал и кон и кобила. И всички да при него казват, а колко хубаво, ти сега имаш вече и кон и кобила. Така, откъде значи това е хубаво? Те пак не го разбрали. Момъка, нали, сина му, се качва върху кобилата да я обязди, кобилата го хвърля, той пада върху един камък,
чупи си крака, в тези времена не е имал антибиотици и се наложил да го ампутират. Сина му остава с един крак. Идват при него старейшини и ти казват, колко лошо, че синът ти остана без един крак. Той казва, а ви откъде значи това е лошо? Те изобщо не го разбрали този път, да. Обаче след два дена идват царските войници и събират всички млади и прави хора да ги водят на китайската стена, а не взимат неговия син, защото той е инвалид. Идват при него всички ти казват, колко хубаво, че синът ти останал тук. Ние искаме да те направим, ние разбрахме, че си най-мъдрият човек в селото, искаме да те направим старейшина. Тук това ще бъде идеално за всички. Така, откъде знаеш, че това ще бъде идеално за всички? Моралът от тази цялата история е, че ние хората по принцип си казваме, това е хубаво, това е лошо, а Бог ни гледа отгоре и казва, всичко е хубаво. Просто в контраста между доброто и лошото вие се развивате като индивиди. Затова трябва да приемем и двете неща и да вървим напред и да си използваме свободната воля. Това е основната идея на книгата, фактически. Какво да очакваме тази година? Ще случи ли нещо много интересно? Всяка година се случва по нещо интересно. Ако ме питате за какво по-конкретно, за политика ли ме питате? За политиката, за държавата, въобще за България. Значи в страницата в интернет има една много подробна прогноза за 2010. Аз в никакъв случай не мога сега, нали, цялата да я кажа, но там има един аспект. Аз по принцип не правя, нали, за политически лидери, но просто потресаващ е факта, че идването на Бойко Борисов на власт съвпада точно с един аспект в картата на астрологическия етнос, на българския етнос. И фактически точно този аспект, една опозиция между Марс и Слънцето, излиза в карта на България от миналата година от юли. И точно тогава стана смяната на правителството. И в прогноза... Хубаво ли? Хубаво ли? И фактически точно това е на опозицията, както сама може да си представите, противостояние. Слънцето олицетворява държавната власт или държавния глава. В миналото това са били царете, болярите. В наши дни това е премьер-министър, примерно да речем парламент, парламентаристи и така нататък. Това е Слънцето. Се намира в опозиция към Марс. Марс, знаете, е вонствена планета, планета, която управлява, нали, агресия, групировки и така нататък. Намира се двете планети в опозиция. И Бойко Борисов къде е в тази цялата схема? Еми Слънцето. Ага. Така, и двете планети се намират в опозиция. Този аспект излиза точно един месец преди той да стане премьер-министър. И ще продължи някъде, сега ще се извърши пика на това нещо, това лято, и ще приключи до година някъде, лятото до година, значи някъде около две години. Тези неща са напълно подробно описани в картата на етноса в страницата на интернет, който има желание да ги прочете, но тази позиция аз тогава го написах още в, нали, миналата година, казах, че ще има силово налагане на ред и държавата. И както виждате, това се случва и се потвърждава. Нали? Защото има малко ред, има нужда от малко ред да се наложи, защото България трябва да стане правова европейска държава във всички... Или поне така се прави, че така да изглежда. Ами вижте, корупция има във всяка една държава и може би най-много корупция има в Америка и в Австралия. Но това е нещо, което не се говори по телевизията и не се знае. И нямаме никакви доказателства за това нещо. А тук не се ли говори прекалено много напоследък? Еми точно това е, че тук... Малко като за... по телевизора. Ами, корупция винаги е имало и винаги ще има. Нали? Ние сега да не влизаме подробно в тази тема, но въпросът е да няма поне на ниските и на средните и на сравнително високите ешелони. Поне за това да става въпрос. Мисля такъв, нали... Когато отиде човек да си извади един документ, да не му се налага да си извади 10 лева. Когато го спре един полицай, да не му се налага да си извади 10 лева. За това става въпрос. И това ще стане. И също така и на високо ниво, на ниво министри и така нататък. Не трябва да го има това нещо. И България, понеже и по карта на етноса излиза това нещо, че в следващите до 5-6 години трябва да се приобщи към Европейския съюз и да стане абсолютно правова държава, това ще стане. Сега независимо кой е премиер-министър, но като че ли си е предопределено човека, който си на местото, си е точно на местото. Значи, че твои колеги са седяли на същото това място, двама колеги, така? И казаха, че Бойко Борисов ще си подаде оставката до септември месец. Аз казвам, че това няма да стане. Да видим кой е прав. Значи, когато бях в България 2006 година, нали, точно тогава се беше организирала една кръгла маса за картата на етнос, на българския етнос, кой е основана България. И тогава направихме едни прогнози, ставаше въпрос кога България ще влезе в Европейския съюз. Всичките астролози, които бяха на масата, казаха, че България няма да влезе в Европейския съюз или че ще влезе след много години с много отлагани, с много предпазни клаузи. Аз бях единствения, който казах, че по картата на етноса на Левин, тази, нали, България ще влезе в Европейския съюз на 1 януари 2007 години без никакви предпазни клаузи и го имам написано във вестници и списания. И точно така и стана.
Нека да видим сега дали не съм прав. Добре, това е много хубаво. Да. Какво ще кажеш за Венера? Казахме за Марс, казахме за Слънцето, Венера. Не се очудвам, че една красива жена като вас ме пита за Венера. Така е. Какво по-специално за Венера да кажем? Ми тя е планетата на любовта, на страстта, на романтиката, нали така? Ами вижте, Венера и Марс са напълно равнопоставени планети. Значи на всеки му харесва Венера, защото това е, нали, планета на красотата, хармонията, любовта. На никой не му харесва Марс, защото не това е била планета на войната, на агресията, на настъпателността, но фактически те са напълно равнопоставени. Това са все едно да вземем извечния спорт, кои са по-добрите жените или мъжете. То е същото, защото, нали, Венера е представителка на идеалната жена, Марс е представителен на идеалният силен мъж. Сега, ако погледнете в митологията, ще видите, че да, Марс действително е бил настъпателен, той е бил, нали, агресивен, но фактически всяко едно нещо, което се извършва на тази Земя, се извършва благодарение на Марс. Дори като си мръдете малкия пръст, това го правите благодарение на Марс, не на Венера. Е, един мъж какво да каже? Не, аз го казвам от гледна точка. Ако викна сега ние на Идени и си говорим за Венера, ще успеем да те убедим, че не е точно така. Ето, вземете примерно и в митология. Аз нещо нямам против Венера, аз просто казвам, че са равнопоставени. Абсолютно са равнопоставени. Венера стояла в нейните будуари, заобкръжена с абсолютен разкош, но тя самата никога няма да я видите с парцал в ръката да ми е пода. Нали? Днешната Венера ще я видиме. Къде е? Насякъде. Или, примерно, няма да видите Венера, говорим за митологията, нали, да. С мутика в ръката да ви прекопава градината. Това няма да го видите. Тоест, Венера има все пак известна доза, нали, използва Марс да свърши някои неща за нея, вместо тя самата да ги свърши. Добре, днес защо се е трансформирала така Венера? Ами, тя Венера не се е трансформирала. Тя Венера си е Венера. Сега, ако става въпрос за днешната жена, това е вече друг въпрос. Да. Нали? Аз имам моя лична теория по въпроса, че... Каква е тя? Еми, специално мисля си, че еманципацията като че ли донесе много проблеми на съвременната жена. Няма нищо против еманципацията, но в крайна сметка се получи така, че в наши дни една жена, освен, нали, тя явно, че има, нали, преди беше икономически зависима. Освен, че е майка, домакиня и така нататък, трябва тя да бъде и бизнес дама. И домакиня, и бизнес дама, и всичко останало. И става вече много трудно за една жена да... може всички тези неща да ги комбинира. И едното става за сметка на другото. И фактически в много... То идеята на еманципацията бе точно това равновесие, за което ти говориш между Венера и Марс. Да мъжът да поеме част от тези ангажименти на жената или поне да бъде на равни условия с нея. Еми да, в Австралия на много места така се получава. Примерно мъжът стои вкъщи и си гледа децата, жената върви, прави кариера и носи пари в семейство. Има го това нещо. Там е много разпространено. И си въпрос на лична... Еми, не знам, аз лично нямам нищо против, пък лично аз, примерно, ако бях роден жена, да си стоя в къщи и да си ходя по моловете по цял ден, па мъжът да ме храни. Какво лошо в това. Но ако, примерно, това нещо го кажа по австралийската телевизия, ще ме разпънат на кръст. Защото ще кажа, това не е правилно, жената трябва да бъде, не може да стои в къщи. Аз не виждам нищо лошо. То е въпрос на личен избор. Значи, както си се договори двойката, нали? Сега, например, в Австралия се разреши мъжът да излиза в отпуска по майчество. Това е бащенство вече, практически. Тоест, да. Ако жената прави много пари и е бизнес дамата в семейството, няма нищо против държавата да дава парите на мъжа, да стои тук в къщи. Тук също има нещо подобно, може да се прехвърля. Да, няма абсолютно. Значи, на физически план кой как изглежда, той може да изглежда да е като културист, тя да е мъничка такава, обаче, примерно, да е бизнес дама и да прави много пари. Няма значение в днешния вид. Да. Функцията на мъжа може да бъде изпълнявана от жената, функцията на жената може да бъде изпълнявана от мъжа. В това проучване ти правиш връзка между четирите елемента, използвани в астрологията, земя, въздух, огън и вода. Точно, и чертите на дуаните. Лесно ли е да си направим преценка за характера на човека само по ръцете? Значи, виждам, че вие сте чели английската версия на сайта, защото това беше една статия, която съм публикувал в английската версия на сайта. Тя е още на български, точно така. Статията беше публикувана в едно австралийско списание, казва се Universal Mind. И ставаше въпрос, нали, като се погледне дланта на човека, дължината на пръстите и формата на дланта. Има четири типа, зависимо от това дали дланта е квадратна или продълговата и дали пръстите са къси или дълги. Така, и в зависимост от тези четири комбинации се определя кой е основният елемент в човешкия индивид. Примерно, дали... Кой ми е основният елемент сега? Еми, вие имате продълговата ръка и... Вие сте някъде на граница между земя и огън, значи предполагам, нека да направя едно малко уточнение. Астрологията е наука, нали? Астрологията точна е наука. Направихме го още в началото. И се прави точно по част дата
и място на раждане. Нали? Но понеже тук все пак искате експеримент, ще ви кажа по това, което виждам в ръката. Да, мисля... Аз мога и час, дата и място да ти кажа. Не, без да ми кажете още. Добре. Само по дланите на ръката, както са ви оформени, мисля, че сте на граница между огън и земя. Предполагам, между овен и телец. Прав ли съм? Точно така, телец съм. Еми, ето, за първи път ви виждам. Гледали сте друго предаване? А, не, може се, аз не живея дори в България 22 години, както съм гледал друго предаване. Няма това е страхотно. Но, пак ви казвам, това е, някой път човек опознава, защото се вижда съвсем очевидно, но някой път нещо са намесени други елементи. Но ако, примерно, се отвори вече по картата и се види точно на коя дата сте родена, на кое място и в колко часа, тогава вече с 1000% сигурно се, тези неща се виждат. Тоест, отново потвърждавам... И какво още може да се види, освен коя зодия си? Всичко, което е написано на тази малка книжка. Добре, според различни теории, човешкото тяло всъщност се състои от 7 компонента, от които само физическото тяло е видимо, останалите 6 са енергийни. Точно така. Разкажи ми за тази структура, за различните тела. Значи, кои са тези невидими това е извадено от духовната наука, нали, което е фактически основател на духовната наука е Рудолф Штайнер. И на моята страница в интернет има много за Рудолф Штайнер написано, но има си нали, и общества, които се занимават по-подробно с това, но астрологията е свързана и с духовната наука. Става въпрос за това, че ние виждаме само едно от 7-те тела на човека, т.е. ние виждаме само физическото тяло. Освен него има още етерно тяло, което управлява живота, нали, функциите на човешкото тяло, кръвообращение и всички нали, други функции на тялото. След това имаме астрално тяло. Астралното тяло е свързано с емоции и чувства на човека. Той има лицевидна форма и е свързано с емоциите и чувствата на човека. След това имаме ментално тяло, което е мозък, нали, начинът по който човек разсъждава. И над него имаме още 3 тела. Фактически умственото тяло се намира по средата между 3-те висши и 3-те ниши тела. Една от най-големите проблеми в наши дни това е, че хората смятат разума за върха, за венец на творението и казват, който е умен, значи той е достигнал всичко. Фактически умът, разумът на човека е взема средно положение между трите висши и трите ниши тела. В астрологията ще видите Меркурий, който е управител на менталното тяло, на ума, на интелекта на човека, да. Който винаги е изобразяван с тези крила на члема и крила на сандалите. Той е единственият бог, който е можел да живее и на Олимп, горе при боговете и долу при простосмъртните хора. Значи, ако самия Зевс, който е управител на Олимп, се появи под някаква форма пред един простосмъртен и се появи пред него в целия си блясък, този простосмъртен е щял направо да бъде изпепелен, да се превърне в прах. Докато Меркурий е можел съвсем спокойно да разговари с простосмъртния и да отива горе при боговете. Той е бил посланникът, този, който е спращал съобщенията от Зевс към простосмъртните и така и с ума на човека. Благодарение на ума, четейки една книга, ние можем да вникнем малко по-навътре. Не можем да достигнем там, но можем да вникнем, да се докоснем до мъдростта, която боговете искат да ни изпратят. Тоест, ума не е най-висшето, което... Не, то е средното тяло на човека. Средното то тяло. То е, вижте, точно по средата взема междинна функция между трите ниши, физическо, етерно, астрално, и трите виши, нали, бодхиално, каузално и атманическо, което е висшия аз. Само от висшият аз се преражда фактически, но единствено от тези седми. Добре, много ти благодаря за това гостуване. Аз научих страшно много интересни неща от теб. Ако прочетете книгата, тогава ще научите и още по-прочетем. Аз бързам, защото да. Времето ни притиска да видя Силвия докъде е стигнала с нейната процедура. Да. Силвия, разбирам, подсказвам.